Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Радвам се да се видим след пак доста време, но най-накрая реших да заснима равносметката за месец февруари. Пак съм доста закъсняла, но това е положението. Много неща се случваха този месец. Вече почти края на март, но това няма значение. Така. Общо взето, това, което исках да ви кажа е, че имам нов телефон, така че снимам с нова камера. Надявам се да се лечи, да ви харесва повече, така че от тук нататък ще ме виждате по този начин. Решила съм да ви заснема няколко видеа, ще имаме въпроси и отговори, ще имаме сега равносметка, влог снимам и така нататък. Букхол ще имам. Реално обичам да показвам новите книги, които съм си взела към месеца, да ги слагам към равносметката, но ще стане изключително дълго видео, така че ще ги оставим за отделно и без да губим време продължаваме с равносметката за месец февруари. Въпреки че ми нямаше дълго време, защото бях болна, все още съм дори в болничен, имах проблеми с стомаха, гастрит, язва и така нататък. Ходих по лекари, много различни и така нататък. Просто ми нямаше известно време, не защото не обичам да снимам видеа, напротив, аз обожавам да снимам видеа, но се старая каквото и да се случва през месеца, то поне да има равносметка. Сега съм намислила хубави видеа, така че време е да започваме. Този месец почетах 4 книги, от които всичките бяха много хубави. Това е може би един от най-хубавите месеци, нямам търпение да ви разкажа за него. Ще гледам да не ви разказвам много за самите книги, защото ще стане адски дълго видео, но съм много щастлива. Това за мен може би ще ми е любимия месец, въпреки че и март този е доста добър, но тук просто книгите бяха един път. Така, започвам с първата книжка, която е Човекът в търсене на смисъл на Виктор Франкъл. Тази мъничка сладурска книжка. Тази книжка аз ви разказах още в самото начало, че ми я препоръча нашата управителка на работа. И понеже аз много се обичам, просто реших да я послушам, защото последно време така не бях в много добро настроение, не се чувствах много добре като цяло. И не ми се и четеше съответно и търсих нещо, което наистина да е психология и не точно да ти даде смисъл, но да ти даде мотивация, да ти обясни, че един вид всеки има трудни моменти и просто трябва да ги преживееш, а не да се оставяш на тях. И тя ми препоръча тази книжка, която аз нямах идея, коя е в момента, в който я видях, бях: о, ясно защо толкова много си купува тази книжка. Те са 3 книжки, всъщност това е първата. За тази книжка в общи линии става въпрос, едната част от книгата е става въпрос за автора и това през какво е преминал той, как е бил в концлагерите, как е загубил цялото семейство, но въпреки това е продължил да живее, намерил е смисъл, успял е да оцелее. И втората част от книгата е неговата методология, как да я приложиш върху себе си. Има много интересни обяснения. Аз не точно съм... Не станах фен така на всички, не ги приех, но ми хареса много едно нещо, което е, че ако си поставиш добра цел, достатъчно добра и мотивираща, можеш да постигнеш всичко и да преминеш през доста трудности, без реално да изпадаш в такива тежки моменти, депресии, дупки. И това ми хареса като цел. Има определено какво да си открадне човек от тази книжка. За краткия си обем наистина от тя е много маничка. 200 странички. 200 странички и то такъв малък формат. Книжката е страхотна и наистина дава така доста мотивация. Честно казано, съм чела и по-добри книги. Въпреки всичко и дадох 5 звезди, защото към момента наистина ми повлия доста добре. Препоръчвам ви я. Мисля, че наистина има всеки какво да си хване от нея, но определено според мен има по-добри книги, които дават повече... Просто аз обичам да има малко повече анализ, не толкова... Не знам, не беше точно моята книга, но въпреки всичко за това, което обещава, че ще даде, го даде и съм доволна. Ще прочета и другите определено, защото ми грабна интереса. Препоръчвам. Но определено има и по-добри от сферата на такъв тип. Примерно
Сега, причините да останеш жив на Мат Хейк е за мен много, много, много по-добра. Продължавам с следващата втора книга, която ми се превърна... Изобщо следващите три книги бяха страхотни. И искам да ви препоръчам още от сега да прочетете абсолютно всяка една от тях. Наистина, ако ми гледате видеята, ако ми се доверявате, просто прочетете всяка една от тях. Всичките са страхотни. От всичките съм си ги откраднала като препоръки от разни хора. Сега ще обяснявам как си да е. Чакайте, ще се разлия, сега ще е дълго видео. Втората книга е от онези, които заслужават да бъдат убити, обаче не виждам как беше името. Не виждам името, наистина, защото е много гадно направено. От онези, които заслужават да бъдат убити. Трилър, който просто беше страхотен. Тази книжка не е тайна, видях я от едно видео на Цвети. Цвети, много те обичам, ако гледаш. И аз обожавам да гледам нейните видеа. Цвети от Без цвета. И видях и тая книжка, тя също така доста интересно говореше за нея. И ми направи впечатление, казвам, купувам си я, обаче нямаше никъде абсолютно, защото е с изчерпан тираж. Намерих си аз в книжен пазар, поръчах си я, доста добро копия дойде. Много съм доволна и започнах да я чета веднага. Като хареса ми идеята, с която Цвети я чете, че нали, общо взето да те разсее, когато си в някакъв по-напрегнат или труден момент. В момента, в който аз се четах, бях и аз в менструация като Цвети, вадиха ми зъб, да, това е друго нещо, което се случи. Много неща се случиха, ужасни настроения, плака, какво ли не се случи, докато четах тази книга. Бях болна отново с температура и въпреки всичко тази книга наистина ме държа, наистина ми се четеше. Просто уникална книга, наистина успява да те разсее, да те извади от ежедневието, от гадните неща, които се случват. И наистина я препоръчвам за ако искате да се разсеете, особено и харесвате трилъри. Историята е много интересна. Мъж и жена се срещат на летище, не се познават, общо взето полета се отменя с един час и те сядат в нещо като такъв бар на летището. И започват да си говорят, като решават да си разкажат, по-точно мъжа, да си разкаже историята на живота общо взето и какво му тежи, защото знаят, че се виждат за последен път, нали, за първи и последен и няма какво да крият един от друг. При което той започва да разказва как жена му е изневерила, колко гадно се е почувствала, той е голям богаташ. И как това го е наранило толкова много, че иска не просто да я отмъсти, той иска да я убие. При което се оказва обаче, нашата главна героиня Лили, мисля, че се казваше, никога не го помня. И тя решава, че ще му помогне в убийството на жена му, защото на нея също се случвали доста интересни неща в живота. Тя също е убивала хора. Мисля, че това като цяло става ясно, ако почетете първите едни 100 страници. И на второ място и тя е изпадала в такива ситуации, в които се е чувствала, че няма никакъв друг вариант, освен да убие човека. Само ще вметна, че има много сериозни теми, които са засегнати. Теми за насилие, теми за изневяра. Изобщо книгата е просто умопомрачителна. Няма да ви разказвам повече, мисля, че я разкрих достатъчно. Но и двете истории, значи другото, което много ми хареса е, че вървят две линии на действие. Едната е сегашно време, която е от гледната точка на мъжа. Другата е в минало време и историята на Лили от нейна гледна точка, като накрая съответно се вплитат тези истории в една. Много обрати, много неща, които не очаквах. Изобщо книгата ме спечели, честно казано, от първия момент, защото я съм преживявала някои от нещата, които нали, не съм убивала още никой. Но я съм преживявала някои от нещата, които се случваха в книгата и много ме докосна, ревах на моменти, бях много съпричастна през цялото време, страхотно изградени герои, изобщо историите. Това го е писал някой, който наистина си има добро така въображение. Много ми хареса. Много, много, много ми хареса. Това е... ще ми стане една любима книга. Толкова много ме запали, че изведнъж започнах да чета само трилъри след нея и все още не мога да спра да чета трилъри. Дори фентъзи, между другото, чете ми се, но
не стигам до фентази. Та наистина адски много ми хареса книгата. Препоръчвам ви я 5, ако имаше 6 звезди, щях да дам. Страхотна е, дайте и шанс, ако не ви се нали, дават пари да си я поръчате. Има я и онлайн в Рулит. Прочетете я, наистина си струва. А и аз харесвам трилъри, които не са просто за убийствата или пък разгадаването на самия случай. Харесвам книги, в които бекграунд стори са... в смисъл, историите на заден фон, историите с самите герои са по-важни. Някак си... Какво им се е случило? Как са стигнали до там... живота им, връзките им, семействата им, защото на първо място, когато за мен лично, на мен ми хареса една книга, то е защото мога да свържа с нея по някакъв начин. Но да, много хубава книга. Снимам влог, влога е по нея, така че ще видите влог с истинските ми емоции. Скоро време, когато седна да го обработя. Следващите две книги. И двете са скандални. Не можах, така и не можах да избера коя да е книга на месеца. Просто са страхотни. Тя даже и предната, нали, е хубава, но... Мисля, че имам фаворит, но просто от тези двете, честно казвам, не мога да избера. И ще почна с първата. Порцелановата кукла на Кристиан Лъш. Първо, Бениториал са ми любимци. Второ, тази корица е просто... Вау! Наистина, вау! За тази книга пак някой ми е препоръчал, не помня кой, или бях... бях гледала видео, мисля, че на Book of Laura или на Мими, не знам, на някой от тях бях гледала видео. И те говориха толкова вау за тази книга. Освен това, още преди да излезе в книжарницата, минават хора, търсят порцелановата кукла. Порцелановата кукла всеки ден. В един момент аз им казвам, не, още не е излязла. И си казвам, тази книга ще е нещо вау, при което излезе и аз, между другото, дори не бях чела за какво става въпрос. Просто си я купих и нямах търпение за миналата отпуска да я прочета. То не стана точно така, защото бях болна в отпуската. Няма значение. Важно е, че я прочитах. Какво да ви кажа? Това е много странна история. Честно казано, аз като читах анотацията отзад... Не ми стана достатъчно ясно, не ми е грабна достатъчно, но има много неща в тая книга. Има така леко трилър елемент, даже хорър на моменти. Тези руските приказки също много добре са пресъздадени. На първия момент, може би, като прочитах анотацията, им се сетих за Мечока и Славя, защото нали си има руски елементи. Има много, много неща. Семейна история с три рода, така да се каже, три... поколения назад. Имаме един дневник с много интересни така приказки. Има любов. Толкова хубави неща се случват в тая книга. Не знам наистина какво да ви разкажа. Свързана е с Русия книгата, с революцията, с СССР, с много неща. Тя е доста така време се развива историята. Наистина трудно ми е да ви разкажа точно за какво става въпрос, защото това е от книгите, които обхващат много неща, много събития, има така и леко исторически елемент, има любов, има много неща и може би точно заради това ми стана адски любима, защото не знам просто, а героите са толкова добре направени. Имах само един проблем с книгата накрая, но не мога да ви го кажа, защото е към края на книгата. С един от героите, който беше малко странно развитието там на историята, свързан с главните ни герои. Предполагам, че който я чел и гледа видеото ще ме разбере. Лек проблем имах, защото просто малко се противоречаха едни неща, но няма да казвам какво, защото наистина е спойлер. Но, като цяло, книгата ми хареса адски много. Мисля, че по-скоро това е любимица на месеца и като цяло мисля, че книгата ще ми остане любима за годината. Наистина дал ми 5 от 5 звезди и толкова можех, пак казвам, ще да дам повече, без изобщо да се шегувам. Страхотна книга. Имаше един момент, в който бях объркана, наистина. Имаше втори момент, в който като започна да се навързва историята, бях супер учудена и шокирана. Имаше трети момент, в който просто на края на книгата, края, наистина бях без думи и бях супер, не знам,
Много ми хареса. Просто края и любовта особено спечелиха ме напълно. Препоръчвам ви, ако не сте чели, просто заслужава се наистина изключително много. На моменти, между другото, като четах за руските приказки, просто не знам защо се сетих. Самата атмосфера в книгата е много хубава и като четах се сетих за Каравал, понеже ми е много любима книга и се сетих за тестетата с затворените ориси, нали, заключените ориси в тестетата карти. И да, навяме едно такова много хубаво усещане, който е чел Каравал ще ме разбери. Наистина ви я препоръчвам. Много ми хареса. Адски много ми хареса. Ще мисля да имаш втора част или продължение. И отново казвам, че просто аз в момента съм най-голям фен на Бенитория като издателство. Просто за мен те издават книга след книга Трепач. И последната книга, която не знам, в смисъл наистина не знам коя от двете да сложи на първо място, също ме остави без думи. Просто уникална. Така, това е Утрото идва на време на Анджи Стантън. Ето я книгата, тя също е доста стара. Тук каква е историята? Един ден си говорим с една колежка на работа за книги отново и нещо не знам как се заговорихме за, нали, пътуване и връщане назад във времето и тя ми разказва, че тази книга е любима и, нали, оставила много голяма следа, така, като е затворила последните страници и просто била в ступор. И аз казвам, дай да видя коя е тая книга, защото много обичам за пътуване във времето. И буквално си я записах, понеже тя отново е без тираж, поръчах си от книжен пазар и дойде. И отново я прочетах и беше страхотна. Тук тази книга, не знам, наистина не мога да кажа коя от двете ми е по-любима. Тази също я слагам на първо място, наистина не мога да избера. Тази книга я слагам на едно с Друговремец. Винаги Друговремец ми е мярката за уау, за колко много ми е харесала една книга. Честно казано, историята е много прилична на Друговремец, само че в една книга направено кратко. И може би малко по-тинейджерска. За какво става въпрос в историята? Това е една история за Аби, главната ни героиня, и той, как се казваше, вече забравих. Уил, мисля, че беше. Не знам. Май Уил. Аби Уил, общо взето, тя пътува в назад във времето, а той пътува в бъдещето. Като в един момент без да искат се оцелват, срещат се, влюбват се, планва една много голяма любов. След това се забъркват много каши покрай тяхното пътуване във времето. Те започват да търсят и да, как да кажа, отговори на многото въпроси, които се задават и нещата, които се случват около тях. Съответно, тяхната любов е много силна, но и в същия момент е едно невъзможна, защото няма как те трябва да продължат да пътуват във времето и съответно няма как да бъдат заедно, тъй като са от различни времена. Не знам дали да говоря за края, защото пак ще е спойлер, но няма как да не поговоря малко за нея. Не, няма да казвам края. Не искам. Наистина искам да я прочетете, ако на някому се чете. Не знам дали има онлайн, но със сигурност. Края беше върховен. Края просто ме остави наистина в шок. Аз четах. И в момента, в който затворих последната страница, бях и така просто... И плаках толкова много, толкова хубав край, толкова... Аз съм ви казвала винаги, че... Просто винаги, когато чета някаква история с любов и особено такава силна, истинска, аз вярвам много в любовта. Винаги си мисля за моя приятел, ставам и още по-едно такова емоционално. И много ми харесна, много ме докосна, даже в момента... Просто сещам за емоцията още и ми става едно такова емоционално. Много хубава книга. 5 от 5 звезди отново. Обожавам героите. Обожавам. Историята е адски добре написана отново. Наистина ви я препоръчвам, ако ви се чете, нали, да има до някъде фентези елемент, обаче по-главният елемент е любовта.
много прилича на друго време, защото тя се връща назад във времето, пък той напред, пък се срещат. Прилича леко наистина. Сега никой не може да бие Джейми наистина, но историята беше страхотна. Края беше много добре направен, аз изобщо не очаквах. И просто стоях и се чудих защо трябва така да свършва, но... Да, не знам, почвам да се преповтарям, наистина много ми хареса, пък и не мога да ви разкажа много неща, защото по-скоро в края са нещата, които искам да ви разкажа. Но определено не е някаква буза, ако това си мислите. Книгата е страхотна, наистина адски благодаря за препоръката. И да, просто наистина не знам. Сърцето ми е раздвоено и между двете. Може би малко повече, може би Порцеланвата кукла, защото тази ми беше по един момент по-тинейджерска леко, нали, не като друго време, все пак, но беше много хубава, но все пак мисля, че това е по-скоро победителя. Какво да ви кажа? Страхотни книги, адски добрия месец. Аз общо заето съм си сложила такова предизвикателство, че трябва да чета по около 4-5 книги на месец, така че малко, но от сърце. Аз съм доволна от себе си, влизам си в бройката, влизам си в това, което съм си поставила, а пък и все пак ходя на работа, все пак се занимавах с изключително много изследвания, бях 100 пъти болна, вадиха ми зъб, то беше чудо и приказ. И наистина, наистина се надявам следващия месец, април, то вече ще стане, както де. Ще видите скоро и за март равносметката. Но наистина се надявам април месец вече да е някакси по-спокоен. Просто наистина се мечтая да е по-спокоен, да успея да прочета повече книги. И така, страхотни книги. Наистина препоръчвам ви ги всичките. Може би човек в търсене на смисъл не е чак толкова. Но просто другите три, всичките ви ги препоръчвам от сърце, няма да сбъркате с нито една от тях.